Здравейте всички, това е втория епизод от The Suspect, всъщност от Overwatch. Оп, все още съм със ръкия. О, майко! Фак, домашна. Та в момента гледаме Suspect, още от самата разгрявка. Трябва да мръдна мишката, защото супер много пречи в момента. Не, няма да се махна мишката, ще си ли така. Аре да, не мога да позирам, нищо не мога да направя. Окей, така ще го гледаме. Клин ще гледаме. О, странен бъни хоп прави. Не, всъщност изглежда окей. Тайминга му е добър при скачането. Поне за сега... всъщност... Верно ми изглежда сякаш в момента ги гледа през стената. Този го чу, този разбирам, че го чу, защото и аз го чух. Съвсем нормално. Не. Не. Имам много лошо предчувствие за този Overwatch. Азки лошото предчувствие имам. И Bunnyhop скрипт използва май... Окей. Добре, нека сега видим. Това беше просто разгрявка. Може на разгрявката нещо да е получил информация. Не знам. Нека видим. P250, любимия ми пистолет. Знаете, имам клипче с него как убивам някой човек. Имам още клипчета, имам Ace с 550 на пистолет, но това съвсем друга тема. Не! Не. Има aim hack, има wall hack със сигурност и най-вероятно има bunny hop скрипт. В смисъл, начина по който преследва главата на този пич он сайт просто е... просто не е възможно. И ето виждате в момента, значи има някой на мидъл. Наби му абсолютна хетка веднага след като се появи. Са значи има още някой тук. Не, такива букуци развалят цялата игра. Аз бих го убил. Той пише мъжа метне граната, ли ще го унищожи направо. Отново инстахет. Да, тук знае, че и той е там. А, лоче пише го уби! Не. Добре, сега ще го убия. Не го цели. Не. Да, този печал не знае как си играе с хак. Аз честно казвам, ако играх с aim hack и с low hack като него, бих оцелил някой всъщност на мидъл, защото ги оцелвам и без low hack и без aim hack. Мога да предположа, че този пич е просто някакъв депресиран идиот, който не... без как не може да играе. И да, хедшот в движение, аре моля, ти си знаеш, че е там. Дори не го оцели, бе! Добре, браво, оцели го, сериозно. Мхака ти помага. Браво, печага. Не знам дали има нужда повече да гледам от този Overwatch. В смисъл, още от разгрявката беше ясно, да, и Bunnyhop скрипт има. Още от разгрявката беше ясно, че то пич игра с хак. Дори не е пич, той е абсолютен букук. Ето заради такива нещастници. Хората, които искат да се забавляват, да си подобрят уменията в тази игра, да комуникират, да си убият времето по един страхотен начин с игрането на тази страхотна игра, Counter-Strike. Една от най-великите игри създавани някога. И ето тук идва тоя келеш, който застава тук, бие хедшот на ония пишете, застанал зад шибания кашон, връща се отново, значилният там, убива го още преди да се е показал и пребава цялата игра на целия сървър. Браво. Чу се въобще? Винаги съм се чудил, защо го правят? Разбирам, аз като бях на 10 играх с лоу хак в един Italy сървър на CS1.6, но поне се прикривах, че играх с лоу хак и им давах шанс на... Разбирате, аз когато играл съм няколко пъти с хак и давах им шанс на хората, които играят срещу мен да се изяват. Просто го използвах, защото наистина бях тъпо хлапе, което не можеше да игра тогава. Но след това започнах наистина да играя CS. Започнах да играя 1.6. Да, на този CS може не съм толкова добър, защото на 1.6 мога питате всеки, който ме познава, че с АВП всъщност съм доста добър. И не го казвам от хвалба или нещо такова, просто сме се събирали адски много пъти като малки или нещо такова и сме играли. И съм влизал толкова много пъти в респаун сървъри да играя, толкова много пъти съм играл с АВП и всичко е само игра, разбирате ли. И тук се появят някакви идиоти, които просто играят с хак, защото не ги бива в играта, което е доста досадно. И се надявам всички, които играят с хак, да си вземат пулка от това. И добре, че CSGO е платен...
това и мен ме заболя. Добре, че CSGO е платена игра и не може всяко лапе да си я купува безкрайно. Ще банат един път, ще банат два пъти най-накрая, вашите ще спрати да чилени пари си купуваш игри, майка ти да ядеш пермал, гдето няма никакви умения в CS и само си пуска хакове. И тогава ще почнеш играеш като нормален човек. Ама от тогава такива хора като мен ще бамват, защото си абсолютен лешпер, малък, насран, умрял. Добре. Ако игра с много малка резолюция, кажете, защото просто така съм е пуснал в момента. За да върви така... Да, я знам. Защото съм си пуснал в Facebook и съм глупак. И много ме чудно как кънтертерористи са взели два рунда, а то пич играе с хак. Тук може би го изключва. Или майка му го е викнала, в момента майка му се кара, за да му каже, че е абсолютен нещастник и трябва да си напише домашното и да спре да цъка тия игри с хак, защото не го бива. Ай, им колко кила има. 13-3. Спомняте ли си ония аспект, който гледахме в първи епизод, който беше легит, който не беше добър пич, обаче играеше и се стараеше. Той беше същия резултат. Чакайте, той в момента АФК. Той в момента, докато беше АФК, уби някой. Окей. Окей. В смисъл, няма проблем. В момента АФК. В момента съм сигурен, че майка му се кара. Или някой му се кара. В смисъл, в момента... Или отишъл да се изпишка. Да, я знам. Но в момента нещо се случва. В момента АФК. Аз ще го репортна и за грифинг, защото абсолютно нещастники седи АФК и не омразят такива хора, които също седят АФК. Като почваш компетитив игра, или ще играеш цялата шибана игра, или отива си... се къпеш или си говориш с някой си, не знам си какво. Това е serious shit, като искаш да си АФК, кой си играе casual или кой играе deathmatch или нещо такова. Влезна ли са още 9 човек, които очакват ти да се представиш на някакво, нали, така хубаво ниво. На високо ниво, да седеш всичко от себе си. Да, бъни хоп, браво, много си добър. Само напред. И аз към съм още така. Оу, шит, флика, много си добър. 2-4, браво. И много ще е тъжно, ако ти от неговия отбор са някакви негови приятели, които също са го накарали да си пусне хака и да хаква, за да може да ги бусне. Това също е много жалко и се случва, за съжаление, в CS. А тук вече техният отбор са осъзнали, че той играе с хак. Адски много са осъзнали. Ето го, този зад вратата. Наш човек сега, ако го бие през вратата. Ева сега... Не, не. Значи със сигурност то пич от неговия отбор, дето тук ще умря. Не е примейт с него, не е негов приятел, това го знам. Защото един ще му каже информация, той е зад вратата, уби го ли нещо такова. Или просто е задник. Оу. На 20 кръв. Уоу. Сериозно ли? Много ще ми интересен този кил. Как ще го убия? Еле, ако беше скочил и се беше самоубил, това ще бъде най-смешният Overwatch, който съм гледал. Окей, не, аз изпия ръкиката на екс, просто не мога, това ми дойде в повечето Overwatch. Браво, много си гуд. Шит. Окей. Аре бе, що не го уби? Аз бих го убил. Така не, че вече целият свят ме е видял, че съм с хак. Браво. Аз между другото, ако бях намирал друг сега, ще му пръсна кофата на този буклук. Първо се забави при това пикване. Но е кваш. Не, просто много ме дразни такива нещастници. Вижте ги, тия пичове от друга отбор играят, сега имат някакъв кат, който е 13 от 7. Цъка си момчето, ама неговият отбор няма бие. Защото ето го този лешпер тук, който е решил да провали играта. И също друго нещо, което забелязах, има скин на АВП-то. Който мисля, че е негов скин, сега ще видим ако купя АВП. Ама не, тук свършва. Та, мисля, че този човек всъщност не е смърф или нещо такова, това може би мейн акаунта, защото има скинове. И най-вероятно просто е решил да почне да играе с хак, защото е абсолютно нещастник. Та, първо, aim assistance, със сигурност aim assistance, защото ние хедшотът просто няма ги коментирам, няма смисъл да ги коментирам. О, как, абсолютно сигурно. Други, нали, неща, които са му помагали, Bunny Hop, така нататък, сигурни сме. И грифинг. Да, грифинг, защото той човек е... Не, той човек, извинявайте, човек не е думата. Защото това ВП
е пълен експерт, така или иначе заслужава за всичко да го репортна. Даже ако имаш още нещо и за него ще го репортна. Аре, честит бан, пичага, и да го духаш.